Приказката за невидимото дете Туве Янсон. В една тъмна и дъждовна вечер семейството седеше около масата на верандата и чистеше гъби. Цялата маса беше покрита с вестници, а посредата стоеше газената лампа. Но ъглите на верандата лежаха в сянка. «Мио пак е брала отровна млечница», каза таткото. «Миналата година беше набрала мухоморки». «Да се надяваме, че до година ще бере паче крак», рече майката. «Или поне червенушки». «Надеждата крепи човека», забеляза малката Мю и се изкиска под мустака. Продължиха да чистят спокойно мълчание. Изведнъж прозвучаха няколко леки удара по стъклото. Без да изчака отговор, на верандата влезе Туотики и отърси водата от мушамата си. После отвори широко вратата и извика ласкаво навън в дъжда. «Ела, ела!» «Кого водиш?» попита Момин Трол. «Нини!» отговори Туотики. «Едно хълпе на име Нини!» Туотики все още държаше вратата отворена и чакаше, но никой не влезе. «Какво да се прави?» рече Туотики и повдигна рамене. «Нека си стои навън, като се срамува». «Няма ли да се намокри?» попита майката на Момин Трол. «Не знам дали има голямо значение, когато си невидим», отговори Туотики. Пристъпи напред и седна. Цялото семейство престана да чисти гъби и зачака някакво обяснение. «Нали знаете, че ако много често те плашат, може да станеш невидим?» Започна Туотики и изяде една праханка, която приличаше на малка, красива снежна топка. «Да, да, и тази Нини живела при някаква леля, която е прибирала уж да се грижи за нея, но без да обича и плашила детето по много неправилен начин. Запознах се с лелята и наистина е ужасна. Не е довита, разбирате ли, такова нещо все пак можеше да проумееш, а просто ледена, студена и иронична». «Какво значи иронична?» попита Момин Трол. «Ами, представете си, че се подхлъзнеш на една масловка и се изтърсиш право в изчистените гъби», обясни Туотики. «Разбира се, съвсем естествено би било майка ти да се ядоса, но не, тя не се ядосва. Вместо това ти казва студено и съкрушително. Разбирам, че такава е твоята представа за танцови стъпки, но ще ти бъда благодарна, ако не ги правиш в яденето. Или нещо подобно». «Уф, че неприятно», възкликна Момин Трол. «Да, нали?» съгласи се Туотики. «А точно така правила тази леля от сутрин до вечер била иронична, докато най-сетне детето избледняло по краищата и се почнала да става невидимо. Миналия петък Нини изобщо не се виждала вече. Лелята ми я даде и каза, че наистина не била в състояние да се грижи за роднини, които дори не можела да види». «А ти какво направи с лелята?» попита ми усококорени очи. «Напредаши ли я?» «Това няма смисъл, когато имаш работа с такива иронични същества», каза Туотики. «Прибрах Нини от дома, а сега ви я доведох, за да я направите отново да се вижда». Настъпи кратко мълчание. Само дъждът плющеше по покрива на верандата. Всички се взираха слисани в Туотики и размишляваха. «Говори ли?» попита бащата. «Не, обаче лелята вързала на врата и камбанка, за да знае къде се намира». Туотики стана и пак отвори вратата. «Нини!» извика тя в тъмнината. На верандата нахлу свежият хладен мирис на есента, а върху мократа трева легна един правоъгълник от светлина. Подир миг навън колебливо зазвъня камбанка, звукът се изкачи по стълбата и затихна. Малко над пода във въздуха висеше мъничко, сребърно звънче, закачено на черна панделка. Вредът на Нини сигурно беше много тъничък. «Добре», продума Туотики. «Ето това е новото ти семейство. Понякога са малко глуповати, но общо взето са доста сносни». «Дайте на детето стол», обади се таткото. «Знае ли да чисти гъби?» «Аз изобщо нищо не знам за Нини», увери го Туотики. «Просто я доведох тук, а сега си имам друга работа. Обадете се някой ден да ми кажете как върви. Хайде, до скоро виждане». След като Туотики се отиде, семейството седеше в пълно мълчание, зяпнало празния стол и сребърната камбанка. Подир малко една манатарка се издигна бавно във въздуха. Невидими лапки я почистиха от боровите игли и пръста, а накрая гъбата бе нарязани на ситни парчета и отлетя в тенджерата. Друга гъба се понесе из въздуха. «Забавно», отбеляза ми потресена.
Дай ти нещо за ядене. Бих искал да знам дали ще се вижда, когато пада в стомаха й. Имате ли представа какво трябва да се направи, за да стане пак видима? Възкликна загрижено бащата. Дали ни трябва да я заведем на лекар? Не вярвам, отговори мама Моминка. Може би тя просто иска да бъде известно време невидима. Тутики каза, че била срамежлива. Смятам, че ще е най-добре да оставим детето на мира, докато измислим нещо по-добро. Така и стана. Мама Моминка посла на Нини в източната таванска стаечка, която случайно беше свободна. Докато се качваше по стълбата, зад нея звънтеше сребрената камбанка и това напомни на майката за онази котка, която едно време живееше при тях. Тя нареди до леглото ябълката, чашата с плодов сок и трите шарени бомбона, които се раздаваха вечерно време на всеки член от семейството. После запали една свещичка и каза: «Айде сега да спиш, Нини. Гледай да спиш колкото е възможно повече. Сутринта ще оставя кафето под грейката, за да ни стине. И ако се изплашиш или искаш нещо, трябва само да слезеш долу и да звъниш с камбанката». Мама Моминка видя как завивката се повдигна и остана издута като много мъничко хълмче. А на възглавницата се образува вдовнатинка. Тя слезе в стаята си и изрови бабините стари записки за безпогрешно домашно лечение. Урочасване, средство против меланхолия, простуда. Не. Мама Моминка прилистваше и търсеше. Най-сетне намери една бележка съвсем в края, която бабата бе записала, когато почеркът ти вече беше доста несигурен. Ако някой познат стане мъгляв и трудно се вижда, точно така, хвала и благодарност. Мама Моминка прочете рецептата, която се оказа доста сложна. После се залови да приготви домашното лечение за малката Нини. Камбанката се слиза с звън по стълбата. Стъпка по стъпка, с малка пауза между всяка стъпка. Момин трол и очакваше вече цяла сутрин. Но днес най-интересното не беше сребърната камбанка, а лапките. Лапките на Нини, които слизаха по стигалата, много малки и с мънички смутени палци, плътно притиснати един към друг. Виждаха се само лапките и това изглеждаше много страшно. Момин Трол се скри зад зидената печка и гледаше като магьосен тези лапки, които излязоха на верандата. Сега тя си пиеше кафето. Чашата се издигаше и се спускаше. Нини ядеше хляб с масло и мармалад. После чашата отплува към кухнята, изми се и се постави в шкафа. Нини беше много уредено малко дете. Момин Трол се втурна в градината и скрещя: «Мамо, получила е лапи! Лапите й се виждат!» «Така си и мислих», рече си на мама Моминка, която седеше на ябълковото дърво. Баба си знаеше работата, ама много хитро излязох, като смесих домашното лекарство в кафето на Нини. «Отлично», забеляза бащата. «Още по-добре ще стане, когато си покажа и нослето. Стяга ми се душата, като говоря с някой, който не се вижда, пък и не отговаря». «Шт!» предупреди го мама Моминка. Лапките на Нини стояха в тревата между падналите ябълки. «Здравей, Нини!» извикам ю. «Спиш като прасе? Кога ще си покажеш носа? Сигурно си голяма грозотия, щом като трябва да се правиш невидима». «Мълчи!» прошепна Моминтро. «Ще обидиш!» Той пристъпи към Нини с раболепна походка и започна да й се подмилва. «Не обръщай внимание на Мю, тя е нахална, при нас си в пълна безопасност. Изобщо няма какво да мислиш за онази ужасна леля, тя не може да дойде и да те вземе». В същия миг лапките на Нини избледняха и едва-едва се различаваха в тревата. «Миличък», ядоса се мама Моминка, «ти си същинско магаре, не си ли сещаш, че не бива да напомняме на детето за това? Бери ябълки и престани да дърдориш глупости». Продължиха да берат ябълки. Постепенно лапките на Нини станаха пак ясно видими и се покатериха на едно дърво. Беше хубава есенна утрин. Носовете им поизмръзваха на сянка, но на слънце беше почти като през лятото. Всичко бе мокро от нощния дъжд, а цветовете ярки и блестящи. Когато обраха или обрулиха всички ябълки, таткото изнесе най-голямата мелачка за ябълки и започнаха да правят ябълково пюре.
Муминдра въртеше дръжката, майка му пълнеше бурканите, а бащата ги носеше на верандата. Малката Мю седеше високо горе на дървото и пееше славната песен за ябълката. Изведнъж нещо издрънча. Насред градинската пътека лежеше голяма купчина пюре, от която стърчаха остри парчета стъкло, а до нея лапките на Мини, но те бързо избледняха и изчезнаха. Чудесно, рече мама Муинка. Това беше бурканът, който даваме всяка година на дивите пчели. Сега поне ще си спестим ходенето до поляната. А баба винаги казваше, че ако искаме земята да ражда, на есен трябва да й подаряваме по нещо. Лапките на Нини се върнаха, а на тях две тънички кръчета. По-нагоре неясно се мяркаше ръбът на кафява рокля. Вижда ми краката, изкрещя Мумин Трол. Моите поздравления, обади се малката Мю и надникна от ябълковото дърво. Добре върви, но защо се обличаш кафяво? Една чавка знае. Мама Муминка кимна сама на себе си и се замисли за своята умна баба и за нейното домашно лечение. Нини ходеше по дири им през целия ден. Те свикнаха с звънчето, което ги следеше навсякъде, и вече не им се струваше, че Нини е чак толкова забележителна. До вечерта почти я забравиха, но след като всички си легнаха, мама Муминка извади от скрина си един розово-червен шал и уши от него мъничка рокля. Когато я свърши и занесе в източната таванска стаичка, където светлината бе загасена и грижливо я нареди върху стола. А от останалия плат бързо върза широка пандалка за косата. Докато правеше това, мама Муминка много се забавляваше. Все едно, че отново шиеше рокля за кукла. А най-смешно и се стори, че дори не знаеше дали куклата има руса или черна коса. На другата сутрин Нани слезе на закуска, облечена с роклите. Вече се виждаше чак до врата, направи реверанс и изписука. Много благодаря! Цялото семейство така се развълнува и смути, че никой не може да измисли какво да отговори. Освен това не знаеха къде точно да гледат, когато говорят с Нини. Естествено, всеки се опитваше да закърпи погледа си малко над звънчето, където можеше да се предположи, че се очите на Нини. Но неусетно погледът се плъзваше надолу и се задържаше върху нещо, което се виждаше. А това им се струваше неучтиво. Татко Мумин се изкашля. Много ми е приятно да забележа, подхвана той, че Нини днес се вижда повече. Колкото повече виждаме, толкова повече ще се радваме. Мю се изсмя високо и задумка с лъжицата по масата. Добре, че проговори, провикна се тя. Но дано имаше какво да кажеш. Знаеш ли някоя хубава игра? Не, изписука Нини, но съм чувала, че някои деца играят. Мумин Трол се захласна. Реши да научи Нини на всички игри, които знаеше. След закуска тримата отидоха на реката и започнаха да играят, но Нини се оказа тежък случай. Тя се покланяше и правеше реверанси, казваше сериозно «Да, да, и колко е забавно!» И разбира се, но другите оставаха с впечатлението, че тя играе само от учтивост, а не за да се забавлява. «Хайде, тичайте!» – крещеше Мю. «А може би не знаеш и да скачаш!» И тънките кръчета на Нини послушно тичаха и скачаха. После тя пак се ставаше неподвижно с подвиснали ръце. Под камбанката празната вратна извивка на роклята изглеждаше някак пуст и безмислена. «Какво чакаш да те похваля ли?» – извика Мю. «Никакъв живот ли няма в теб? Ами ако ти тегли един боя?» «По-добре не дей!» – изписука Нини смирено. «Тя не може да играе!» – промълви Мумин Трол дълбоко разочарован. «Тя не може да се ядоса», възрази малката Мю. «Именно там и е грешката». «Слушай», продължи Мю. Пристъпи съвсем близо до Нини и я погледна заканително. «Ти никога няма да имаш собствено лице, докато не се научиш да се биеш. Помни ми думата». «Да, права си», съгласи се Нини и предпазливо отстъпи назад. Положението оставаше все същото. Най-сетне се отказа от опитите си да научат Нини да играе. Тя не обичаше и смешни истории, никога не се смееше където трябваше. Всъщност,
И съобщо не се смееше, а това действуваше потискащо на този, който разказваше. Затова я оставиха на мира. Дните минаваха и Мини все още си беше без лице. Те свикнаха да виждат розово-червената и рокличка, непрекъснато по петите на мама Муминка. Щом тя заставаше на едно място, звънчето преставаше да звънти. А когато отново тръгваше, то пак се обаждаше. Малко над роклята във въздуха се полюшваше голяма розово-червена панделка. Това изглеждаше малко особено. Мама Муминка продължаваше да тъпче Нини с бабиното домашно лечение, но нищо не ставаше. После престана, защото си каза, че и други хора са се оправили без глави, а може би Нини не е кой знае колко хубава. Така поне всеки можеше да я си я представи както му си иска. По този начин познанството понякога става по-интересно. Един ден цялото семейство тръгна през гората към плажа, за да извадят лодката на брега и да зазинят. Нини звънтеше за тях както обикновено, но когато стигнаха до морето, тя внезапно спря. После легна покорен в пясъка и започна да скимти. Какво става с Нини? Да не се е изплашила от нещо? Попита бащата. Сигурно до сега не е виждала море, отвърна майката. Тя се наведе и започна да си шушука нещо с Нини. После се изправи и каза. Точно така, за пръв път го вижда и Нини смята, че морето е прекалено голямо. Що за идиотско хлапе? Започна малката Мил. Но майка я погледна строго и отсече. Идиотски се държиш ти, а сега да изтеглим лодката. Те тръгнаха по мостчето към съблекалнията, където живееше Тултики и потропаха. Здравейте, посрещна ги Тултики. Какво става с невидимото дете? Само носът ти липсва, отговори бащата. В момента е малко смутена, но ще и мине. Можеш ли да ни помогнеш с лодката? То се знае, отвърна Тултики. След като издърпаха лодката и обърнаха с дъното нагоре, видяха, че Нини бе отишла до водата и стоеше неподвижно на мокрия пясък. Оставиха я на мира. Мама Муминка седна на мостчето и се загледа във водата. Пррррр, колко студена изглежда, рече тя. А после се прозя малко отекчено и добави, че много отдавна не се било случило нещо весело. Таткото намигне на Мумин трол, направи страшна гримаса и започна бавно да се присламчва изотзад към мама Муминка. Естествено, той нямаше намерение да я бутне в морето, както правеше на младини. Може би не искаше дори да изплаши, а само да позабавлява мълчуганите. Но преди да стигне до нея, прозвуча страшен вой. Една червена светкавица се стремна по мощчето, таткото нададе писък до небето и шапката му падна в морето. Нини беше забила мъничките си невидими зъби в опашката на татко Мумин, а те бяха остри. Браво, браво! Извика Мю, дори аз не бих могла да го направя по-добре. Нини стоеше на мощчето с дребничко, чипоносо, сърдито лице по червен бретон. Тя се обърна към таткото и звуча като котка. Ти не си посмяла да хвърлиш голямото страшно море. Вижда се, вижда се, извика Мумин Трол. Колко е сладка! Средно сладка, изтена татко Мумин и заоглежда охапаната си опашка. Това е най-глупавото празноглаво и погрешно възпитано дете, което съм виждал през целия си живот. Все едно, с глава или без. Той легна по моста и се опита да извади шапката си с бастуна. Какво стана, не се разбра, но татко Мумин се подхлъзна и цъмбурна през глава във водата. Той изплува веднага и стъпи на дъното с носа над водата, а ушите му пълни стени. Оле-ле! Изпища Нини. Ох, че весело! Ох, колко чудесно! И така се размя, че целият мост се затресе. Казаха ми, че до сега никога не се е смяла, стъпи със се Тултики. Според мен толкова много сте променили детето, че е станало по-лошо от малката Мю. Но най-важното е, че поне се вижда. Заслугата е изцяло на баба, отговори мама Муминка.